Така, здравейте, приятели! Правим втори опит за свързване с Петър Незамов. Току-що говорих с него. Ще направим връзката, няма никакъв проблем. Така, аз сега ще му изпратя линк от нашия лайв. И ще го включим. Така. Момент, една секунда, приятели. Правим втори опит. Така. Така, да, вече се получава. Окей. Значи. Добър вечер, господин Незамов. Благодаря ви, че се съгласихте за участие в нашия лайв, тук в нашата страница. Причината, поради която ви каним, е големия интерес към това, което се случва с вас и това, което правите. Само ще ви кажа, днес е 24 юни, точно преди една година, 2-3 дни още остават, за малко да загубите живота си, бяхте прострелян, 8 куршума и така нататък. И първият въпрос на хората е, разбрахте ли от кого дойде тази поръчка, има ли някакво развитие по това разследване и какво всъщност се случи? Разбира се, ще ви разкажа какво. Първо да започнем, нали, от предисторията на това събитие. За мен, както и преди, и в още, може да си кажа, че минути след прострелването ми, когато написах в моя Facebook профил, и до сега няма абсолютно никакво съмнение, че поръчката идва от правителството, в конкретност от политическа партия ГЕРБ. Моята абсолютна сигурност за това идва от факта, че когато се случи това нещо, аз бях в Прага, в Чехия, където преди няколко месеца бях провел разговори с един разследващ полицай, Владимир, който е разследвал Бойко Борисов през 1991 година, когато е направена една спонтанна акция в цяла Чехословакия и са задържани около 22 българи, включително и Иво Карамански и Бойко Борисов. При тази акция в последствие те са били държани в затвора Панкрац 8 месеца в България, за да бъдат съдени. В последствие, като знаете, и делата на Карамански и на останалите от борческите, среди които са гастролирали, така да речем, в Чехословакия и в Унгария, всичките са прекратени, като не са образувани наказателни производства и всички са били освободени под давлението, за, както се казва, и според множество свидетели, на високи кадри в държавна сигурност. Аз след като разговарях с този човек, след няколко месеца, юни месец миналата година, аз бях в Прага, за да търся документи от останали от затвора Панкрац. И при прибирането ми в България, на следващия ден се случи това нещо. Този опит за убийство. Това беше първото ми излизане от къщи след прибирането ми от Прага. Просто няма как да са разбрали, че аз съм се прибрал в Прага, освен при преминаването ми през КПП-тата. Аз се прибирах от тренировка, при паркирането на автомобила ми пред блока, бях се запътил към входа ми, откъдето от храстите излязаха двамата човека, маскирани, с викове стойни мърда и полиция. Аз помислих, че в първи момент че са полицаи, но после се усетих, че няма как полицаи през вечерта да ме причакват пред къщи. И двама, и то само двама, нема маскирани, и то без униформи. И тръгнах да бягам. Впоследствие те почнаха да стрелят срещу мен, почнаха да стрелят, и то до множество изстрели бяха забити в паркирани автомобили. Като гонитбата продължи около 30 метра. Единственото нещо, което ме спаси, че по една щастлива случайност по пътя, където те ме гониха и същевременно произвеждаха през цялото време изстрели срещу мен, беше спрян патрулен автомобил, където имаше нещо като КПП, импровизирано КПП, където бяха спряли дори един автомобил за проверка.
След като те стигнаха буквално на метър или два от самия патрулен автомобил, те побягнаха да осъществяват своето бягство и, доколкото знам, е имало паркиран автомобил до съседен блок, който е потеглил смърсна газ. Като това за абсолютно никакво съмнение не може да става въпрос, че става въпрос за организирана поръчка и засада. Добре, до къде стигна полицейското разследване? Имаше опит за убийство срещу вас. Масирана стрелба, можеше да бъдат засегнати и странични хора с тази безразборна стрелба. Докъде стигна все пак полицейското разследване? Разкриха ли нещо? Докъде стигнаха? Сега ще ви разкажа как действаше полицията, което за мен дава допълнителни аргументи за липсата на съмнение, че поръчката идва от правителството. След като беше извършен този атентат срещу мен, вместо да започнат да разследват и да търсят улики, следи, погорещи следи, да почне да съдейства и да се разкрива при евентуалните извършители и поръчители, те започнаха реално да разследват мен. Дойдоха, направиха два незаконни обиска в дома ми. Първият незаконен обиск е по време на операцията, докато ми беше правена операция, са възползвали от 75-годишната ми леля, нахули са в дома без заповед за обиск, тършували са с часове, след което са дошли още един път. Пак без заповед, като са тършували отново и докато са правили обиск, са очаквали да получат заповед за обиск. В същия момент съдът отказва да бъде направен този обиск, не разрешава да бъде този обиск и те тогава си тръгват. След което идват в болничната ми стая след операцията, многократно първия път искаха да правят, да ми взимат от на мен натривки, все едно аз съм стрелял по някой, искаха да изкарат едва ли не, че аз съм се прострелял 8 пъти. Извинявайте, как аз да се прострелям 8 пъти? Нали? Извинявайте, какъв ще е този човек без никакво чувство за самосъхранение 8 пъти да се простреля в гръб? Както и да е. Иска да ми взимат на мен натривки от забарутни частици, след което ние бяхме с един журналист на Бивола и ги изгонихме с малко нецензурен език, за което се извиняваме, дори може да сме убили и други техни колеги. Искам да кажа, че отношението ми не става въпрос за полицията като тяло, а става въпрос за конкретни поръчкови полицаи, които не си вършат работа. Има множество съвестни полицаи, които искат да си вършат работа, но нямат тази възможност. Те дойдоха в болничната ми стая, притесняваха 75-годишната ми майка вече, не леля, и правиха обиск на колата ми, където пак според този журналист на Било, който присъствал на обиска, е имал опит да бъде прехвърлено оръжие. Но тъй като те са ги снимали през цялото време в ръцете, докато са правили обиска, и те не са успяли да потвърлят оръжието. Дори този журналист на Бивола е чул как последствие двама от полицаите, които са извършвали обиска и които според него са подхвърляли и на други места за едно друго покушение в Поморие, при пак подобен обиск са подхвърляли на друго лице уличаващи вещи, които следствие той е било задържано неоснователно. Същите лица, този журналист на Бивола ги е чул едното да казва на другото, поне патрона успяли. Демек, което за мен няма абсолютно никакво съмнение, че едва ли не е трябвало да бъде подхвърлено оръжие, но тъй като оръжието не са успяли да го подхвърлят, поне патрона дали е бил подхвърлен. Значи тази история е много познато. Такива истории можем така да свържем с вашата, с подхвърляне на доказателства или на нещо си. Дали е било наркотици, дали пари, там с Иванчева, както стана. Значи да, репресиите срещу мирни граждани продължават, нали така? Да ви разкажа само малко повече. Да. Прокурорката, която беше по това на разследване, което трябваше да стигне до поръчителите и извършителите на опита за убийство срещу мен, Гергана Илиева от окръжна прокуратура в Бургас. Аз направих проучване за нея. Тази прокурорка до сега не е водила абсолютно нито едно знаково дело, където сигурно е водила дела от рода на за откраднато желязо, за кражби, неважни дела. След един месец, след като поема моето дело, лично Сотир Цацаров идва и я награждава. Награждава същата прокурорка, която
няма абсолютно нито една публикация в интернет за нея, че е била наблюдаваща прокурорка или прокурорка по някое знаково дело, където се е стигнало до осъдителна присъда. И изведнъж тази непозната за никой прокурорка, изведнъж поидва специално Сотир Цацаров да я награди в Бургас. За какво я награждава според вас? Защото е много послушна, защото изпълнява заповедите перфектно и не без абсолютно никакви възражения. В случая майка ми многократно е ходила при същата прокурорка, защото аз съм и казал, че няма смисъл да ходи при такива хора, защото всичко е ясно, че те си просто си получили заповедите и ще си ги изпълняват до край, но тя многократно е ходила. И какво е казала прокурорката? Че нямало практика тя да общувала с роднини на пострадали лица. Извинявайте, госпожо прокурор, може да се хване с някоя друга работа, ако не иска да общува с роднини на пострадали лица. Как се стига до извършителите на тежки престъпления, ако ти не проводиш беседи и ако не водиш разпити с лицата, които са пострадали на престъпления? Кой ще даде данните, че да се стигне до разкриването на тези извършители и поръчители? Това е просто... Мога да кажа, че обрисува перфектно картинката в съдебната система в България, където всичко се решава по телефонното право. По телефонното право. Знаете какво означава телефонно право? Правото е правото на телефонната слушалка. Тоест някой се обажда по телефона и делото се решава с затворени очи и с запушени уши. И с телефонна слушалка. Добре, момент, значи една година след като някой стреля по вас, имахте 8 куршума в краката, не се знае кой стреля, някакви фантоми стреляха по вас. Не се знае, разследването е до никъде и край. Значи, вие просто сте късметлие, че сте още жив, но няма извършители. Няма хванати извършители, така ли? Абсолютно. Не само, че няма и никакви изгледи да бъдат намерени извършители, защото тези, които трябва да ги намерят, работят в насока те да не бъдат намерени. Доколкото знам, едно лице е дал данни, че в същата вечер един автомобил Audi A6 тъмно е тръгнал с мръсна газ на един от съседен блок и в последствие, след като е тръгнал с мръсна газ, след него е тръгнала патрулка на буркани. Аз тук задавам един въпрос. Какво би могло да накара един патрулен автомобил на буркани да преустанови преследване на автомобил? Защото знаем, че ако една патрулка последва друг автомобил, те винаги ще могат да координират действията с останалите служители на полицията и да направят като някъде барикада или някъде да затворят някой път, но да бъдат спряни и да бъдат установени лицата, които са тръгнали с този автомобил. За мен няма никакво съмнение, че някой се е обадил, за да бъде установено това преследване. Така, нека минем напред. Вие сте създател на неправителствена организация, Български юридически комитет, а скоро и на партия, политическа партия Родина, която тук пише партия Родина на Петър Незамов, спечели делото за връщане на отнетото бебе на майката от Смолянско. Разкажете ни малко повече за вашата дейност след този случай. Ние знаем, преди това знаем, че вие сте буден така гражданин, който сте заемал откровенна опозиция за всяко нещо, което мислите, че е правилно. От тук нататък как продължава борбата? Да ви разкажа само накратко. Двете организации, които представлявам, са Български юридически комитет и Свободна Европа. Това не е Свободна Европа на тези суросоидите, която пълни нета с фалшиви новини. Това е една организация, която ние създадохме и е патриотична организация. Първо тя се наричаше Цивилни отряди за защита на жените и вярата, като разделихме двете организации по метода на работа. С фактически действия, протести, с граждански акции се занимава Свободна Европа. А Български юридически комитет е за защита на гражданите с правни средства, т.е. с юридически методи, чрез дела. Тъй като ние смятаме, че борбата за българщината против... трябва да се води на всички терени, включително и в съдебната зала, където се решава голяма част от съдбата на народа и на българите. Така че ние с Български юридически комитет, основната ни дейност беше против геноцида на българския народ, т.е.
ние искаме да бъде стимулирана раждаемостта, за да бъде преодолян демографския срив. Ние искаме да бъде копирана, не може да кажем изцяло копирана, да бъде взаимствана социалната система от държавите на Вишеградската четворка, където тяхното население се увеличава от етнически поляци, етнически унгарци. Тук не искам да уточня. Тук не ги делим българите на роми, на турци и на арменци и така нататък. Ние делим българите на тези, които си плащат данъците, тези, които работят и тези, които пращат децата си на училище и ги възпитават в спазване на закона и на добрите нрави. И на тези, които живеят в гетата и си мислят, че могат да са над закона и да живеят на гърба на другите. Ние не правим разлика между българите и ромите, които живеят в гетата и не си плащат водата и тока. Така че тук не става въпрос нито за расизъм, нито за нацизъм. Тук става въпрос за справедливост. Не може всички да бъдем равни, а някои да бъдат по-равни от другите. Както е било да. По времето на един друг строй. В Български юридически комитет ние главно се занимаваме с против геноцида, който осъществяват социалните служби, които вместо да стимулират бедните семейства, като ги подпомагат, те всъщност правят проучване срещу тях и когато установят, че няма кой да ги защити, те просто идват на внезапни проверки и се отнемат здрави, добре гледани българчета. Последствие ние сме направили разследване, като множество хора, които са чужденци, които са искали да ни разказвали за рекетьорската схема на продажба на български деца. Тъй като тук ще уточня, защо не се отнемат ромчета, които са родени примерно 11 други на 11 години. Защото тези деца, защото социалните работят точно на принципа на пазарната икономика, според търсенето и предлагането. Търсят се здрави, добре гледани, бели деца, които... Извинявам се, че ви прекъсвам. Тази схема е много добре позната в западните държави, като Великобритания, Норвегия и така нататък. Значи искат да я въведат и в България по същата схема, всъщност. Определено е, по същия начин се работи. Само искам да доуточня, че за разлика от техните мотиви за отнемане деца, които със сигурност са отдаването им на разврат, при нас на Балканския полуостров и според балканските нрави всичко се върти около печалбата. Така че при нас всичко е завъртяно около парите. Сега ще ви разкажа как точно работят и как точно се продават българчета. След като се отнемат такива деца, когато чужденец дойде и иска да осинови дете, той идва в дома, примерно, и си избира някое добре, красиво, хубаво, здраво, добре гледано, бяло дете. Той го харесва, те абсолютно незаконно му дават примерно за 10 дена, за една седмица да отиде при него. През това време чужденецът се привързва към това дете. Но след това му се обаждат и му казват, това дете няма да се получи процедурата, трябва да бъде върнато. Чужденецът иска, връща детето. Минава една-две седмици и някой му се обажда от един телефон и му казва, има начин да се случат нещата, но трябва да дойдеш на среща на 4 очи. И там започва едно надаване. За едно надаване, което ние сме направили разследване, по този начин не стигат всъщност до горните етажи на социалните служби и накрая до черните партийни каси, които се използват за предизборните кампании. Тоест в България корупцията в държавните учреждения в повечето случаи не върви отдолу нагоре, а отгоре надолу. Тоест който служител не се подчинява и който не влезе в тази корупционна сцена, той бива отстраняван и на него място бива назначаван друг послушен социален служител. Ние сме много против тази схема и затова са безвъзмездно и безплатно сме водили стотици дела за връщане на деца. Първото беше през 2015 година за отнемането на 2-3 деца на Даниел от Сливен, което ние водихме близо от една година дело и последствие успяхме да го върнем с хиляди перипетии. Бяхме лъгани, бяхме въртяни. Социалните обещаваха, че ако ние осигурим апартамент и работа на майката, те ще върнат децата. Ние разговаряхме с кмета на Сливен, човека осигури апартамент, осигурихме работа на жената, дойдоха на проверка, казаха, че парапета бил нисък.
последствия, накарахме кмета да направи нов парапет. И дойдоха, завариха нов парапет, направихме дори с наши средства, които ние сме събрали. Дойдоха отново в социалните на проверка и казаха, съжаляваме, няма да си отменим заповедта. Това си беше след 7 месеца въртяни и обещания, че те ще си отменят заповедта за отнем. След ние изгубихме 7 месеца да им вярваме, че те ще отменят заповедта си, заведохме делата. Дори на първа инстанция София, Сливенски районен съд не върна децата. Чак на втора инстанция, когато аз лично дойдох да свидетелствам по делото, че аз ще подпомагам майката, че ние няма да оставим, че има стотици дарители, които няма да оставят майката на произвола на съд. Чрез съдебния състав успя да възвърне справедливостта и да възвърнем децата при майката, която ги обича. Тук не говорим за майка, която е изоставила децата си, за майка, която не ги обича. Майка, това става въпрос за майка, която е бедна, която е вдовица, която има. Която е вдовица, просто нейният съпруг е починал. Тя отива при социалните да моли за социална помощ. Вместо социална помощ, те идват на внезапна проверка и установяват, че едното дете, което било на 3 години, другото на 4, момченци и момиченци, били спяли на една стая. Ами къде да спят? И затова отнемат децата. Дори без да, връчат заповедта на майката. В същия случай в село Арда, в Сливенско. Отнема се детето. Защо? Защото ние направихме разследване. Разследването стигна до там, че бабата на детето, всъщност майката на майката, на която е отнето детето, била плюла срещу кмета на село Арда преди изборите. И при личен разговор, който ни бяхме изпратили едно момче, което от местност, от село Арда, Радуил, който много ни помагаше за този случай, да говори с сина на кмета на село Арда, и цитирам думите на сина: вас, ако цял живот някой Здравейте, чуваме ли се пък, че нещо... Да, при господин, не само за момент прекъсна. Повторете само там какво е казал сина на кмета, просто прекъсна за момент лайв. Да, да. Ами защото някакво повикване получих. Продължавам да разказвам за случая. Тогава детето се отнема, още не проплакало, докато майката е в болницата. Детето е в ковиоз. И те установяват, че да, уж... имало сигнал, устен сигнал, извинявайте, устен сигнал, без подписан подател, че майката нямала майчинско чувство към детето си, защото не го била кърмила. Ама как да го кърми, като детето е в ковьоз? И те установяват това обстоятелство, докато детето е в ковьоз, защото майката не го била кърмила, не го била търсила да го кърми. Майката е в реанимация след осложнение, след раждането. И те отнемат детето. И тази майка, без абсолютно никакви средства, в село Арда, българо-гръцката граница, на един район забравен от блога, как ще тя да си върне детето? Ако не бяхме ние, примерно, да се вземем със случая. Ама тук не го приемайте нещата, като все едно ние се си хвалим, че ни благодарение на нас. Тук говорим за това, че колко други такива майки има, където няма кой да се застъпи за тях и просто си децата отиват в някакви си приемни семейства, на които се плащат. И този факт също ние го установихме, нашата организация, че децата се отнемат, вместо да се дадат по социални помощи на майките, се дава по 700 лева на дете на приемно семейство на месец. Ами всяка майка с 700 лева на дете, как ще се го гледа? Като писано е, защо всичко кое е направено с печалба. Защото всички тези пари, които говорихме до сега, стигат крайна сметка до черните партийни каси, които се използват за предизборните кампании, където има една огромна бясна надпревара. Така. Извинявайте за емоционалността ми, но аз по принцип така си. Вижте, господин Незамов, нормално е. Аз също са тези неща, които ги чувам и ги виждам, макар и че ги виждам от чужбина, също ме вълнуват много. Това са абсурди. Само ще ви кажа практиката в нормални западни държави. Когато майката, примерно, е самотна майка или разведена майка, социалните служби подпомагат майката да гледа децата си. Когато майката вече тръгне да прави някакви, нали, смисъл, ако заплашва живота и здравето на собствените деца, тогава ги отнемат. Но в никакъв случай на една майка, която си иска да си гледа децата и ги обича, и това е абсурдно. И още се чуда защо хората не са по улиците и сега е за стратегията на детето, имаше някакви протести. Просто не знам какво чакат хората всъщност да се случи.
Аз лично съм, че просто народът е толкова обезверен, че не вярва нито в дявола, нито в Бога. Толкова е лъган и не иска да бъде използван за поредната, за нечи интереси, защото хората са излизали. През 91-ма година излизаха, през 95-та година излизаха, 97-ма година излизаха, събаряха правителството, но нищо не се промени. Затова това нещо е факт, това, тези факти обезверяват народа. Те си казват, че с протести нищо не се постига. Почват да мислят как да бягат и да се спасяват поединично, вместо да, като една общност, като един колектив, като един народ, да действаме и да спасяваме държавата ни, за която нашите дети са умирали и са селяли кръвта. Така, аз също съм съгласен. Протестите са форма за изразяване на негодование, но всъщност решението на проблемите, ето вие сте регистрирала партия, да поговорим за партията. Мислите ли да участвате в света на местните избори с тази партия, с кандидати, независими от вашата партия, да вкарате хора в общински съвети, кметове и така нататък? Разбира се, това ни е целта. Искам да кажа, че аз, когато започнах да занимавам с обществена дейност, бях абсолютно аполитичен, бях против да участвам във всякаква политическа дейност, но след 4-5 години вече обществена дейност, и то доста интензивна, разстигнах до този извод, че единственият начин да влияем на процесите, а не да просто да подсквиркваме и да пеем песнички, а те да ни се смеят и да пращат платените си мерии, които да ни изкарват шепа хулигани, там излязли някакви си психично болни, които нямат какво да правят, защото хора без работа, те така ни изкарват. Единственият начин е да се качим на техния терен и да се бием в техния ринг. И тогава, и смятам също, че в България беше направена думата политика, беше направена мръсна дума, но това беше направено точно от тези хора, които не искат да им се месим в работа, защото знаят, че това е единственият начин, по който можем да им спънем системите и системите. Да, прекъсна за момент лайфа. Да. Така, аз също мисля, че това е правилният път и се надявам есента да може да вкарате в Бургас, да промените статуквото в Бургас. И така хора като вас по места на местните избори есента са много важни, по места да подменят тази управляваща мафия, която не е спирала да репресира обикновените български граждани, да ограбва народа. Сега няколко друга въпроса. Това е хубаво, аз се надявам да ни гостувате и по-нататъка, и особено когато дойдат избори. Предизборно искам да се обърнем към всички хора в Бургас. Аз също и с други хора като вас комуникирам по други градове, които също ще участват в изборите есента. Кой с независими кандидати, кой с някаква малка партийка нова. Но важното е да се подменят, стига тези БСП-та, гербеджи и стига тези мафиотски управления, които продължават да ни мачкат. Трябва нови хора, точно това. Нови хора. Точно така. Аз точно това смятам, че няма разлика между БСП, ГЕРБ и останалите. Те всичките са само едно. ЦК на БКП и Държавна сигурност. Нищо друго. Те са създадени от един общ направляващ орган. Така че който и да изберат, всъщност те са на власт. Те никога не са падали от 1989 година. Са си само те. Просто си сменят пешките. Така. Това е добро начинание. Нали, аз лично моята подкрепа я имате. Надявам се хората, които гледате тези лайфове. Затова каним хора като вас, които не са представили да се борят. Сега, защото ние сме в чужбина. Аз лично съм в чужбина. Ние от чужбина също можем да подкрепим, но не можем да сме на ринга, както се казва, до вас, но можем да ви подкрепим по всеки един начин. Така че ако имате някакви линкове, сайтове за споделяне, ще ги споделим тук. Ако имате нещо важно да казвате, свържете с нас, ще ви пуснем тук на лайфове. Просто ние трябва да направим една мрежа, защото знаете, медии в България няма. Медиите вас ви изкараха и мене също са ме изкарвали специално. Пълен престъпник, бандит, мен са ме изкарвали, вас също съм чел за вас хиляда неща, пълни простоти, черния пиар на партиите не е спирал срещу хора, които се борят срещу тях, срещу неудобни хора. Но искам да кажа 5 думи специално и за българите в чужбина. Смятам първо,
че геноцидът на българския народ тръгва от гонението на интелигенцията, на българската интелигенция в чужбина. Обезглавянето на българския народ чрез изгонването на неговата интелигенция превръща в народа в една хомогенна маса, която освен да пърха с ръце и с крака, друго не може. Не може да има главен централен орган, който да контролира останалите части на тялото. За мен основното и най-важно нещо за всеки от управляващата върхушка от тук нататък трябва да бъде привличане на младата интелигенция да се завърне и да спрат младите да бягат в чужбина. За мен пътя към това нещо е единствено само един. В развиване на високите технологии в България. В високите технологии всъщност какво се случва? Българските тесни специалисти заминават в чужбина и започват да работят в компании, в западни компании, в сферата на високите технологии. За развитието на високите технологии не се иска големи суровини. Иска се високо квалифицирани кадри. Такива България притежава. По този начин хем ще се развива производство, хем ще се развива индустрията, хем ще се създават български марки и хем ще запазваме българската интелигенция в България. Защото един от най-ценените български специалисти са точно техниците и IT специалистите. Така. Господин Незамов, аз ви благодаря за това участие. Нещо в заключение, ако имате да кажете, да се обърнете към всички българи, които ни слушат и ни гледат. Нещо позитивно, някакво смисъл такъв, аз се надявам и да. За бъдеще да се включваме. Аз съжалявам, че на единия протест, който вие бяхте в София, аз не можах да дойда да се запознаем на живо. Но да, да, мисля, че се видяхме с вашите съратници, да. Говорихме да. Ами, което искам да кажа като положително е, искам да ви насоча вниманието към тази стратегия на детето и да ви покажа, че когато сме обединени, когато сме здрави, а не отделни пръсти, които могат да бъдат чупени едно по едно, да дадат назад и да се откажат от стратегията на детето. Това не означава, че те няма да измислят нов начин да внедрят чрез закони и промени в закони, наредби и така нататък. Но ако ние продължаваме да бъдем свити като в здрав и умрук, те винаги ще вървят назад, защото те се надяват на единствено на нашето разединение. Затова аз винаги съм казвал, че всеки фактор, който се опитва да вкарва разединение в народа, той за мен е внедрен от някъде, за да се получава това разединение. Ако ние бъдем обединени и здрави, това е един пример в стратегията за детето, те няма да успяват да им си прокарват антибългарските закони и антибългарските въобще програми. Момент, аз искам само да се върна тук, да ви прекъсна отново, извинявам се. Вчера ли беше? Вчера в Чехия, в Прага, 250 000 души излязоха на протест срещу премиера и го обвиниха в корупция. Момент, само да намеря информацията. Чуваме ли се, ало? Да. Така, ами, точно една секунда да намеря информацията от вчера за Прага, как излязоха хората. Окей. Ами, хората са обединени. Ние трудно постигаме някакво обединение. Не знам, защо така се получава. Момент, не мога да намеря информацията. А, 250 000. Момент, ето. Една секунда. В Прага, да. 250 000 срещу премиера. Излизат на протест. Искам да ви кажа, защото аз имам лични впечатления от чехите. Не знам дали знаете, нашата организация има доста силни връзки с чешките, полските и унгарските организации и те в Източна Германия. Но аз многократно съм бил в Прага и мога да кажа за чехите едно. Че те може да са скарани. Може да не могат да се гледат. Но когато имат обща кауза, всички са на едно. Тези, които са скарани, не си говорят, но са там. Никой не казва, аз няма да му отида на неговия протест, за да не му правя евалата на него. Защото те са там за кауза, те не са за себе си. А тук, може би, повечето неща са въртят около силно его, като че ли имаме. Трябва да преодолеем това силно его и да бъдем равни, силни и, както казах, свити като юмру, както е казал Ханко брат. Точно така. Благодаря ви, господин Незамов, отново за това включване. Радвам се, че се видяхме и се чухме, макар и на така онлайн. И пълна подкрепа, изпратете ни линкове, информация за дейността си, ще ги разпространим. И когато дойде време есента на избори, също
ще направим всичко възможно да направим подмяната на тези мафиоти. Трябват нови хора, борбени, с нови лица, които са срещу статуквото. Благодаря ви и приятна вечер. Благодаря ви много и на вашите зрители. Ще продължим се борим за България и да живее България и смърт за предателите. Точно така. Благодаря. Всичко добро. Приятели, Петър Незамов, един истински българин, много силен мъж, много силен човек. Точно преди една година беше поръчен от управляващата мафия. 8 куршума го засегнаха тогава. Аз точно един-два дена след като го простреляха, се появих с бронежилетка по Евроком, ма включиха, бях в Лондон. И Диков ме пита, що си с бронежилетка? Викаме, защото отивам да правя протест срещу Бойко Борисов. Като гледам какво стана с Петър Незамов, и аз се прибирам в България с бронежилетката. Сега, вижте, Петър Незамов ви каза много интересни и важни неща. Чехите може да не се гледат, може да не се обичат, обаче ето вчера, когато трябва да свършат работа, излизат 250 хиляди. И никой не излиза на този протест, на онзи протест. Хората излизат заедно да свършат една работа, да смачкат мафията. Няма какво да делим, няма на какви да се правим. Ние сме български народ и излизаме и мачкаме. Ще дойде момента, ще дадем един много голям пример. И на чехите, и на румънците, и на гърците, как се правят нещата. Чакаме да назрее този момент и ще действаме. Благодаря ви за вниманието, всичко добро и приятна вечер, приятели.